Здравейте, мои фенове! Днеска ще реактваме на Sonic 3 трейлърът. Да, истина е. Sonic 3 трейлърът. Така, нека започнем, гайс. И да видите, че това мога да се хайпъп на много, гайс. Много. Защото съм хайпъп на така. Нека видим. Sonic, you finally found your family. Ей! Готино, нокъл, Sonic, всичките! But you didn't change who you are in here. Yeah, in my lungs. Това са му гръбатите, брата. Бедрата. Така. There's been a high-level security breach. Oh, let's go! Wow! And we need immediate assistance. Това е absolutely legendary. Far beyond anything we've ever encountered. Shadow's story began a lot like yours, Sonic. Family and friends. Shadow felt only pain and loss. Alright, rogue alien on the loose. How do we find it? Start with the giant fireball? Let's go, Fireball. Let's go! Woo! More impressive. Let's go! I'm standing right here. Your colorful punch. We don't want to fight you. Actually, Sonic, I would like to. Snacko, ono počne така. О, не! Това е моето! My turn. Аре, само ще ме пребия твое. О-о! Не, това е лъст! Това е actually лъст! Гад, че си има лате! Сега ще отбивам 100 лате, като изглежда. Това е actually много добре. Сега ти да се лате. We need you know who. О, Егмен! Егмен моето! That ever stop. О! Doctor, Jim Carrey! This is a wow! this is sad, Robotnik. Even I got you all to We need your help. on one Чага ти урото. О! If I can't rule the world, I might as well save it. Чалос. I need room. Sir, I don't have the proper materials. Мале. Баба Кембри! О, Баба Кембри! Let's go! Това ще бъде actually legendary. Бързо. О, да! Сега да има акадски сцена, вата е на шарашова лъст. Това е legendary, вата. Welcome home, my boy. О! Това ще да работи! Егмен! You couldn't hit it fine, are you? In the saggy flesh. Цялост. Йоу! Хора, това е actually най-лудият трейлър, който съм гледал. Това е вау, бате! Вау! Направих се акшен видеото, хора. Просто се окача, защото не съм качил това време. You're an alien. Мога да ви кажа... Довиждане, хора. Но, преди това, Соника, скоро може би ще дропна песен, но не съм сигурна, защото съм сладкат, така че може би не. Но, не забравяйте да се лайкнете. Значи, лайкане не ми пука много, но, ако не гледате видеото до края, не ми пука до края, просто отцъкнете. Ако не се сабскрайбърнете, ще ви щупа малките кости. Така, шегичка. YouTube, не нормалните, моля ви се. И хора, ciao guys.